И така, здравейте! Това ще бъдат новите ми серии на Let's Play Metin 2 с моята нинчо PifiBG. Започвам от 19 лева, защото не се бях сетил от първи лев да почна, но нямам проблем, предполагам. И така, това е първия спот за дигане на левел от 18 до 23 лева на нинджа. И на Warrior също става. Както виждате, те са много лесни за убиване. Плюс това качват и много XP.